Здравейте, мили деви! Честита нова година и на вас! Напомням, че това са общи таро разклади, няма да резонират с всеки, затова вземете това, което резонира с вас, останалото оставете за този, за когото е предназначено. Освен това, ако искате да се свържете с мен за лично четене, може да го направите на съобщението в TikTok или на номера, който съм оставила под профилната си снимка. И на двете места ми пишете. На телефонния номер, моля, не ми звънете. Пишете ми, ще ви изпратя условия и цени за четенето. И така, мили деви, направо ми се иска да съм дева. Честно казано, като ви гледам картите, много съм доволна. До сега разкладите, които правихме, бяха доста така, как да кажа, меланхолични, но вашия разклад много ми харесва. И ми харесва защо? Защото тук при вас виждам, че говорим за девите, които в момента са във връзка. Тук говорим за връзка в момента. За девите, които са във връзка, искам да кажа, че доста добре ви се развиват нещата. Учите се. Виждам, че се учите как да бъдете в отношения с някого. Съжалявам, ако едно кученце на фон се чува, но няма как да се справя с това. Учите се как да бъдете с този човек, как да синхронизирате ежедневията си, графиците си и така нататък. Доста се стараете, полагате усилия, дори бутате така на моменти, но не виждам да е чак тягостно положението. Доста положително, доста хубаво четене. Учите се бавно, карате на бавни стъпки, не бързате, виждам, че не бързате. Искате да се задържите, искате да държите на този човек и искате да останете с него. Виждам, че от ваша страна вие полагате наистина много сериозни усилия. За някои от вас, малка част от вас, тук говорим за отношения, които са подновени, но за малка част от вас. Доста добре се развиват нещата. Дори за част от вас, за дамите говоря в момента, ако вие сте жена и сте във връзка с този човек и искате много силно да останете с този човек, виждам, че вие трябва да поработите малко над своята женска енергия. Да влезете в нея и да останете в нея. Ще ви е трудничко, виждам, че ще стане бавно, но определено сте решени на тези крачки, защото може би доста голяма част от вас, дамите, дали от предишни връзки или просто така, опитвате да се справяте винаги с всичко сами, не би трябвало, и виждам, че партньорът ви, сегашният партньор, той не поощрява това ваше поведение и за това вероятно вие в момента работите в тази посока. Да подобрите женската си енергия. Повярвайте ми, въобще не е трудно, много е лесно. Аз го направих и съм сигурна, че всеки може да го направи с правилните насоки. Естествено, ако желаете да поговорим малко повече за мъжката и женската енергия и за обръщането и какво се случва, защото не е лошо ние жените да имаме в себе си мъжка енергия и обратното, мъжете да имат женска енергия в себе си. Това е перфектният баланс, когато двете неща са в един човек и са балансирани. Но при жените ние трябва да овладяваме тази мъжка енергия, когато сме във връзка, защото трябва да дадем шанс на партньорът ни да се докаже, да се развие и да покаже своите възможности пред нас, така да ни впечатли, да го кажем. И така, девички, доста добре се развиват нещата във връзката ви, харесват ми нещата при вас. Колко пъти повторих нещата, някой избори ли ги? Така, хареса ми. Наистина се въодушевих от вашето четене, хареса ми ужасно много. И даже не знам дали искам да варя още карти, но ще го направя, защото го правя за всяка зодия, тъй като имах така едно забавяне на видеята от няколко месеца насам. Така. Някои от вас, мили деви, имат, тези от вас, които имат всъщност някакви законови неща да уреждат, които са се забавили. Искам да ви кажа, че забавянето е било за хубаво, за да се решат в крайна сметка нещата във ваша полза. Да видим.
Това, което не виждате, да, ще работите, ще трябва да работите над връзката си, над вашата енергия. Исках да кажа и за мъжете, Деви, защото доста голяма част и мъже гледат тези видеа. А, Вие пък така се опитвате да работите над романтичната си част, над романтичната си енергия, над това да показвате колко държите на вашият партньор. Определено виждам, че работите, полагате усилия. Не оставяте нещата на произвола. Така. Много хубаво. Виждам, че това, което предстои пред вас, наистина е една прекрасна връзка, където взаимно вземане и даване ще има. И точно може би за това в момента работите толкова много над себе си, за да може да подсигурите това във връзката си. Вероятно в предни връзки това не е било така. И за това в момента сте взели този урок и го преобръщате във ваша полза, което е много, много хубаво. Но с търпение при вас нещата ще се случат. Няма да се случат от днес за утре с магическа пръчица. Иска се търпение. Това, което ми показват картите, бъдете търпеливи, работете, продължавайте, на прав път сте. Нещата ще се случат. Я да видим. Мили Деви, искам да кажа нещо, което не всеки ще обърне внимание, а и не е задължително. Просто ако не вярвате в тези неща, игнорирайте го. Много моля, когато, не знам далече са рождените ви дни, но пък някой може да имат именни дни или други поводи за празник, не приемайте нищо от хора, на които нямате доверие. Никакви подаръци, били той малки. Ако пък не можете да откажете подаръка, то просто съвета ми е, в момента в който можете, отървете се от него. Но не го подарявайте на друг, просто се отървете от него. Това го казвам, защото трябва и защото това ми показват картите ви. От хора, които нямате доверие, хора, които не смятате за близки, хора, които смятате, че могат по някакъв начин да пожелаят вашия неуспех или нещо лошо за вас. По-скоро този подарък или тези, даже комуникация, отхвърлете, защото в момента нямате нужда негативна енергия да влиза във вашето пространство. Така, девички. Нещо друго, което да мога да ви кажа. Тук ми се показва нещо за необвързаните деви. Необвързани деви, в момента вие излизате от период на разочарования. Виждам, че все още леко тъжите, но в крайна сметка сте взели решение да влезете в енергията си и много от вас се залагат в момента на това да работят над себе си, да се чувстват добре, някои дори да сменят работата си, да подобрят финансовото си състояние, което изобщо не е лошо. Между другото, това ми се показва и по картите ви като най-доброто решение в момента за вас. Да, тук, да, ето защо някой си ви, това е за необвързаните, казвам, някакъв човек, с когото вероятно земна зодия, но не е задължително, доста огнен, ви е наранил доста и ви е оставил самотни, без обяснения, без нищо, като причина. Тъгувате, но между другото на прав път сте. Ще се възстановите изключително и доста изненадващо за самите вас бързо. И дори ще сте по-добра версия на себе си, преди да влезете в тази връзка. Това е което имам за вас, мили деви. Надявам се да съм била полезна и ви желая успех.